Здравейте, брати и сестри, приятели! Намираме се непосредствено след богослужението по повод Петдесетница и ми се иска да се насърчиме със седмичното послание, имайки в предвид точно този повод Петдесетница, изливане на Святия Дух и това, което днеска се и насърчихме от Божието Слово е да не пропускаме момента и доброто време, което Бог ни дава, да споделяме благовестието с хората от света. И ми се иска в тази връзка да приемем практични опитности, които искам да ви споделя от моя опит, да използваме някои празници, които нашите братя и сестри, които са ортодоксални вярващи в нашата държава, те смятат, че са православни християни, и спазват православната така наречена традиция и можем да използваме едни поводи, като всичките църковни празници, които са утвърдени от православната църква, като ползвайки техния контекст, да споделяме и благовестието. Както, например, днеска е Петдесетница и ако имаме възможност, днеска можем да споделиме с хора, с които Бог ни срещне, какъв празник е и как Божия Дух, който беше обещан, се изля върху вярващите и всеки, който повярва, получи Святия Дух и прие сила да бъде свидетел за възкресението на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И като пример можем да вземем един от следващите празници, който е, да си спомним, за делото на апостол Петър и Павел. Празник, който ние ще си спомним за делото на тези наши апостоли след около 3 седмици. Това е фактически последния понеделник на този месец. И между другото, Петър и Павел са главните герои като апостоли в книгата Деяния апостолски, където точно е описан и празника на Петдесетница. И като текст от Божието Слово искам да си спомним текста, който е описан в 2 Петро, в 1 глава, от 12 до 15 стих, където апостол Петър накрая на своето служение казва на църквата, че той ще се постарае и винаги ще ни напомня тези работи и както неговия Господ Исус Христос, нашия Господ Исус Христос му е и казал, че скоро ще го взема от неговата телесна скиния, но той ще се постарае и след смъртта му, след преминаването му при Господа, ние да си спомняме неговите насърчения. И това е един чудесен повод, знаейки, че волята на апостол Павел, а и на Господ Исус Христос е ние да си спомняме за делата на църквата, за делата, които са описани в Словото, да си ги напомняме и да ги споделяме с хората в нашия град и нашата държава, с нашите сънародници, пък и докъдето ни стигна ръка. И точно това е едно нещо, което искам да се замислим. А тези думи от първото послание, второто послание на апостол Павел, първата глава, от 12 до 15 стих, за които той ни казва, че ще се постарае тези думи и тези неща, да ние да си спомняме и даже и след смъртта му, са казани в контекста на няколко стиха, които са преди това, от първия до 11 стих, а именно апостол Павел ни насърчава да увеличаваме благодат и мир чрез познаването на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Това е описано във втори стих. Благодат и мир да ви се умножи чрез познаване на Господ Исус Христос, нашия Спасител и Господ. И така той ни насърчава от 5 до 7 стих към вярата, която ни е дарена, да прибавяме, казва, към вярата прибавете добродетел, към добродетелта благоразумие, към благоразумието събобоздание, към събобозданието твърдост, към твърдостта благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. И казва апостола, ако тези всички неща се намират у вас, вие няма да сте нито безделни, нито безплодни в познаването на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И това означава, че ние, познавайки Господ Исус Христос, ще даваме плод. Плод, а плода в
Ако погледнем контекстуално празника на Петдесетница, плода след точно проповедта на апостол Петър бяха 3000 души спасени. И ние ако прибавяме тези и полагаме всички усилия да прибавяме към нашата вяра, всичките тези добродетели, Господ ще употребява нашия живот, да споделяме благовестието, да използваме всички празници, които имаме, които църквата празнува, да споделяме благовестието и да бъдем наистина ловци на човеци, както и нашия апостол Петър беше призован от нашия Господ и Спасител Исус Христос, каза, ти вече не си ловец на рибара, аз ще те направя ловец на човеци. Нека и ние да вземем пример от апостол Петър, да бъдем ловци на човеци, като използваме точно тези празници, които църковният календар в нашата държава е изключително богат, изключително наситен и ние ако се запознаваме с контекста на празниците и взимаме повод от Словото, бихме могли да намираме чудесни поводи за благовестие и за споделяне на благата вест. Също можем да си спомним и за апостол Павел, който правеше абсолютно същото. Той даже казва, за всички станах всичко, само неколцина да придобия. Апостол Петър и апостол Павел посветиха живота си именно на това благовестие. Нека си спомняме за това, да използваме празниците, да споделяме благовестието, да полагаме усилия да прибавяме към вярата си всичките тези добродетели, които са описани във второто послание, 1 глава от 5 до 7 стих. И така Господ ще ни направи да имаме успех в познаването на Христос и в споделянето на благовестието за Негова слава. Нека се насърчим и в името на Господ Исус Христос за Негова слава да живеем нашия живот. Амин.